Много се обичате. Много се обичате, бе, мами. Много сте сладки с Робин. Робин, гушнал ли те? Робин, ти кой си гушнал? Си пазиш ли колена? Ох, много сте сладки. Но къде е Робин, мами? Ето го, да. И си го гушни, погали го, да. Ох, той как се е гушнал сърчичката и те пази. И те пази. Но много сте сладки. Ох, леле. Робин, много сте сладки. Ма Робин не иска да те поиска. Робин не иска да те поиска. Той си сложи ръчичката и си те пази. Ох, ти сте сладички. Не. Робин, ти пазиш ли я? Пазиш ли я, Полина? Кажи, мами, бау. Къде е бау? Къде е бау? Хайде. Двете ми глезанчета. Ай, я така, мами. Я така. О, браво. Браво. Много сте сладки. Така, Робин, браво, гушни. Браво. Супер. Да, супер. Сега ще прати на тази видеото.